И ето ни отново сред рекламите. Така, на вашето внимание, вече набутвихме една сладка хубава царевичка с масло. Така, имаме прекрасна запеканка от картофи с бекон. Баницата вече я видяхте. Така че картофите са запечени около 25 минути на 200 градуса. Покрихме ги с едно беконче. Овкусени са с сол и мащерка и съвсем малко черен пипер за вкус. Вече това е по желание вкусянето. Вкарвам ги в фурната и резултата ще е брилянтен. Тук ще направя една лека корекция, че тук малко са запекли повече тия картофчета. Очаквайте включване отново.